Време е за празнични удоволствия без вина, да се насладим на джинджифилови коледни сладки, без захар, с пълнозърнесто брашно и кокосово масло. Ще използвам стевия и гимбър. Обърнете внимание, че използвам гимбър оригинал или изцяло джинджифилов натурален вкус с малко присъствие на лимон. Отличен отскок като напитка или перфектната добавка към всяка коледна рецепта. Разбърквам добре, добавям кокосовата мазнина, слагам бак пулвер и брашно. Точните пропорции ще намерите в описанието на видеото, както и повече информация за гимбър. Не се колебайте да го използвате, защото наистина ще усетите разликата в вкуса. И както казах, удоволствието е изцяло без вина. Коледни сладки, без да изпитваме вина, че ги хапваме. Изпичам ги и е време